Едно събитие с особено послание почти цели 3 месеца изпълваше залите с публика в Националната галерия за чужестранно изкуство – изложбата Париж 1900. Тя е елегантна, фрокля с бродери от черен кихлибар, закопчава дългите си ръкавици. Те подсказват дискретния еротизъм на ръката. Може би се готви да излезе на вълнуваща среща. Това е жената Черен диамант – парижанката. Тя, парижанката, заедно с легендарната актриса Сара Бернар, ни посрещат на входа на изложбата Париж 1900 в Националната галерия за чужестранно изкуство. Не случайно. Парижанката посреща и гостите на световното изложение в Париж през 1900 година. Избрана е за емблемата на Париж. Парижанката е емблемата и за голямото събитие в София – гостуването на изложбата Париж 1900 от колекциите на музея Пти Пале Париж. Тази изложба утвърждава традицията на Френския културен институт в България и посолството на Франция всяка година да представят изложби на френското културно наследство. Изложбата Париж 1900 е и най-значимия проект в културната програма на посолството на Франция за 2012-2013 година. Идеята за подобна мащабна изява обединява усилията на Българското министерство на културата, Пти Пале, музеят за изящни изкуства на Парижката община и галерията за чужестранно изкуство в София в партньорство с банка Креди Агрикол. Събитието Париж 1900 се превърна в запомващ се празник за българската общественост. Празник, уважен от правителството на България и от почетните гости от Франция. Уважаеми дами и господа, световното изложение в Париж от 1900 година е най-голямото за всички времена. То отваря вратите на пишни павилиони, отдава почет на отиващия си век и отпразнува новото време, което обещава да бъде богато на открития технологичен напредък. Това световно изложение фокусира надеждите и мечтите в началото на новия 20 век. Участието на България е белязано с ентусиазъм и доверие в потенциала на модернизация на страната в икономическо и културно отношение. Париж и София се срещат за първи път през 1900 година. Париж, който плува, но не потъва, вдъхновява младата българска столица в избора на девиз «Расте, но не старей». Най-искрено желая на добър час на тази прекрасна колекция и бъдещи нови световни колекции. Изложбата Париж 1900, колекции на Пти Пале, е най-мащабното френско културно събитие у нас през последните години и безспорно една от перлите на тази годишния културен афиш в нашата столица. Бел епок е време на мир, на оптимизъм, на революционни научни открития, време на смели творчески идеи и, разбира се, всички те ще ги видим днес и в следващите 3 месеца оживели в произведенията на феноменални, световно известни автори. Тази изложба със сигурност поставя началото на осъществяването на много други амбициозни проекти. Уважаеми господин министър Казньов, уважаеми господин посланник, представители на френската държава, благодаря ви от това сърце, че ни предоставихте възможността да представим българското културно наследство в Лувъра. Това ще бъде едно изключително събитие в контекста на дългогодишните културни традиции между нашите две страни, израз на нашето приятелство и на взаимното доверие. Тази вечер Париж, който плава, но не потъва, както гласи неговият девиз, отдава дължимото на София, която расте, но не старее. Тази изложба свидетелства в много голяма степен за дълбочината на отношенията в областта на културата, за отношенията между нашите две столици. Затова тя би могла спокойно да бъде наречена Париж-София 1900-та. Париж 1900 година е най-значимата изложба на чуждестранно изкуство, някога организирана в България. Тя е свидетелство за отличните културни връзки, които свързват нашите две страни, но също така и за отличните ни двустранни отношения като цяло. Аз мисля, че след като посетите тази изложба, вие ще имате вече друг поглед и върху произведенията, които притежава Националната галерия за чуждестранно изкуство. По-обогатен поглед.
Вие знаете, че музеят Типале е създаден именно по случай универсалното изложение през 1900 година. Затова ние сме щастливи, че тук успяхме да възстановим и павилиона българския, който е участвал в рамките на това изложение. Soit d'une certaine manière reconstitué par les œuvres rassemblées. Световното изложение 1900 се организира в прослава на републиката. Неговият главен комисар Алфред Пикар казва: не бива да допускаме да се твърди, че Френската република е неспособна да сътвори произведение на изкуството и че големите монументални композиции са присъщи изключително на монархията. Дълг на републиката е да изгради храмове на науката и изкуството, които носят сила и слава на Франция и Париж. Идеята за организиране на изложението 1900 е да изрази стремежа на Френската република да приключи достойно 19 век и волята й да бъде в авангарда на цивилизацията. Париж 1900 оживява на лентата на братя Люмиер. Près du pont Alexandre III qui vient d'être terminé, s'élèvent deux constructions monumentales qui resteront à Paris les seuls vestiges des fastes de l'exposition, le Grand et le Petit Palais. Le Grand Palais est consacré aux beaux-arts, peintures et sculptures contemporaines. C'est le tour de force de l'architecte de Glanes. À cause des infiltrations d'eau de la Seine toute proche, il repose sur 40 000 pieux de chêne massif. Le Petit Palais renferme une exposition rétrospective de l'art français, réunissant les richesses des musées de province, les trésors des églises. La première ligne du métro Porte Maillot-Porte de Vincennes fut inaugurée le 19 juillet 1900. L'exposition était desservie par un moyen de transport de conception révolutionnaire, le trottoir roulant, auquel on accédait par des rampes en pente douce. Le guide officiel le décrit ainsi. Il consiste en deux planchers mobiles parallèles, dont l'un, le plus large, roule à une vitesse de 8,5 km et l'autre de 4,5 km. On passe à volonté et sans aucun danger de l'un à l'autre. Sur la gauche, une jeune femme inexpérimentée va tenter de passer d'une plateforme à l'autre sans perdre sa dignité. Различните сюжети на тази изложба не случайно започват с припомняне историята на републиката. Скулптурата на глава на млада жена ни посреща в тази зала. Това е познатия символ на Френската революция на Жан Готрен. Той избира образа на Мариана, млада жена, която се е превърнала в символ на републиката. Откриване паметника на републиката 14 юли 1880 на Алфред Филип Роу е израз на радостното ликуване на народа. Платното на Гарние, връчването на знамената в Лоншан на 14 юли 1880, припомня важен епизод от републиканския живот. Определянето с закон датата 14 юли за ежегоден национален празник. Девизът на Френската революция и Декларацията за правата на човека и гражданина равенство, свобода, братство е пресъздаден в ескиза на Анри Леополд Леви в 1887. Равенство под върховенството на закона. Свобода. Париж пренася в жертва на свободата своите деца, паднали в борбата. Братство, да се угаси огъня на враждите, които разделят нациите, възстановяване съюза между хората. Парижанката, изкусителката с много лица, вечната муза за творците. Парижанката с много различни лица, различни роли в обществото от времето на Бел епок. Вдъхновителката на писатели, художници, скулптори, на творци и политици. Не случайно тя е символа на световното изложение в Париж 1900 година. Парижанката на младия скулптор Пол Моно Вотие, емблемата на Париж, посреща гостите от цял свят. Осанката е на модерна жена,
крие много тайни и мечти. Тя, парижанката, е символ на своето време. Модерна алегория, която служи на славата на Третата република. Не случайно в много от портретите на художниците виждаме парижанката в момент, в който елегантната дама се подготвя да излезе на разходка, в момента, в който държи ръкавиците си или ги сваля, желание на гражданката да изживее своите мигове в големия град. Това мимолетно състояние, ситуация на преходното, Бодлер нарича модерност. Рисунките на Константин Гис са най-близко до жената от 19 век. Страстите на Сара Бернар отварят завесата за обожаваната икона на Париж от 19-ти, началото на 20-ти век. Голямата изкусителка, жената възхвалявана не само като скандална актриса, но и истински вихър с бурния си сантиментален живот, с разноликия си талант. Портретът на Жорж Клерен, Сара Бернар в домашна обстановка, е истински шедьовър. Седнала на червения диван в рокли от бял сатен, с хрътка в крака, тя предизвиква и днес зрителя. Божествена и скандална. Идол за писатели, художници, творци. Страстите на Сара Бернар са не само сцената, тя е писател, скулптор, художник. Актрисата извайва драматурга Сарду, автор на нашумялата драма Тоска, вдъхновена именно от нея, от Сара Бернар, провокирала и почини за операта му Тоска. Многоликият ѝ образ властва в залата със силата на характера, деликатно присъствие и с неповторима красота. Книгата и в облаците описват как Сара излита с балон, мода по това време. Историята е разказана от един скромен сламен стол, мечтал за бягство и пътувания. Оскар Уайлд пише пиесата «Саломе за Сара Бернар» на френски. Картината «Белият бал» на Жозеф Мариус Ави е истински вихър на младостта. Момичета от елита танцуват валс преди представянето им в обществото. За тях валсът е отчаиващо скучен, но обичат танца заради флирта. Парижанката може да бъде младо момиче с лек морал, цветарка, работничка, наричани гризетки, заради сивия цвят на дрехите си. Оставят се лесно да бъдат ухажвани, търсят заможен покровител. Лоретката е млада парижанка, създание, което сваля от себе си най-лесно три неща, според Мопасан – ръкавиците, шала и сърцето си. Възрастите на живота. В тази зала са подредени сюжети, които разказват за променящите се вкусове на Бел Епок. Утвърждаването на нови морални и граждански идеали от Третата република. Републиканското кредо, което не унищожава християнския морал, но го прави светски. В картините оживява живота на обикновените хора. Светостта на семейството, брака, уважението към родителите, солидарността, формиращи светското евангелие. В новороденото на Андре Жил виждаме натурализма от 80-те години на 19-ти век. Централен герой е бащата, глава на семейството.
Душата на старите камъни. Скулптура на Емил Дере. Дере е последовател на изкуството, което критикува социалната мизерия, несправедливостта, липсата на хуманност. Детският бюст на Прове е обединяващ образ на радостта от живота. Всеки салон умело подрежда различни сюжети в една обща тема. Жените в края на века. Среща с образи и сюжети, така както са живели в съзнанието на обществото. Жената е рубиня, която трябва да се умееш да въздигнеш на престола. Мисъл на Балзак. Мисъл примесена с цинизъм. Мисъл валидна обаче още в края на 19 век. В Бел епок. Въпреки промените на нравите, жената все още е подчинена на мъжа. Тук се срещаме с представата на Жан-Жак Енер за Магдалина и неговата полегнала нимфа. Бистър извор, енигмата, музиката на Ернест Ебер, раждането на Афродита, изворът на Луи Конвер, Офелия на Пол Албер Стек. Жените от края на века имат много лица. Ражда се образа на жената Цвете, жената Сирена, фаталната жена. Тук са и балерините на Ферран Пелес, любима тема на художниците от епохата. Те обаче не са под светлините на сцената, а в задушното малко пространство на гримьорната, в момент на подготовка или на кратък отдих. Такъв какъвто е техния истински отруден живот – не в блясъка под светлините на прожектора. В този салон особен акцент е пластиката на Огюст Роден, Ерос и Психея. Обаянието на женското тяло, влечението на Роден към мита за Психея е една от многото интерпретации на автора на тема «Любовна двойка» – щастието и любовта преди мъката от раздялата. L'année 1900, fin d'un siècle, dernière année d'une époque qui va s'achever par un éblouissant feu d'artifice, l'exposition universelle. Paris, fin de siècle, c'est la douceur de vivre, mais c'est aussi la chaleur de l'espérance. On croit que le triomphe de la science fera le bonheur des hommes. Le Paris de cette époque, si proche et si lointaine, nous apparaît comme une ville calme et nonchalante. Et pourtant, les Parisiens se plaignaient d'une vie trépidante et d'une circulation de plus en plus dangereuse. Alors, le message, il est largement passé en... Едно важно събитие е посланието за 2012 година. Това е нашата голяма изложба Париж 1900. Изкушен съм да кажа, че сме горди с нашата голяма изложба Париж 1900. Най-голямата изложба, която Франция някога е представила в България на чуждестранно изкуство, това е Париж 1900.
Една голяма изложба от колекциите на музея Пти Пале в Париж. Изложбата представя близо 150 произведения на изкуството. Припомня най-голямото световно изложение Париж 1900-та. Събитие, с което ние сме особено горди. Изложбата бе открита през 2012 и продължи почти 3 месеца до средата на януари 2013 година. Интересът е много голям. Посетена е от почти 20 000 посетители. Париж 1900 бих казал, че може да бъде определена като Париж София 1900-та. Това е посланието. Културата като начин на взаимно познаване, начин на обединяване. За да бъде тази изложба Париж-София 1900-та, ние пожелахме България да присъства в това събитие. Тя е представена чрез българския павилион в световното изложение на Париж 1900-та. Изкушихме се да реконструираме павилион пред Националната галерия за чужестранни изкуства. В интериора на галерията една цяла зала бе посветена на произведенията на изкуството, най-вече картини, които са били представени преди 112 години в Париж на българския павилион в световното изложение. Dans le pavillon bulgare de l'exposition universelle. Le globe céleste de 60 mètres de hauteur. À l'intérieur, on donne des concerts dirigés par Saint-Saëns. Les nombreux palais de la grande industrie et de la production agricole s'étendaient sur le champ de Mars, de l'école militaire à la Tour Eiffel. Du premier étage de la Tour Eiffel, la vue s'étendait de l'autre côté de la Seine sur toute la colline de Chaillot où se trouvaient réunis les pavillons des colonies. Au loin, la grande roue, à l'extrémité du champ de Mars, derrière un château d'eau monumental, le palais de l'électricité, orné d'un diadème de fer, de verre, de zinc, qui la nuit crépite d'étincelles multicolores. La fée électricité, énorme femme de 9 mètres de haut, s'élance vers l'espace. Précédé d'huissiers en culotte courte, le président Loubet quitte le palais des fêtes. C'était une grande salle circulaire couverte d'une coupole de 90 mètres de diamètre. Изложбата Париж 1900 София представя за първи път представянето на България на изложението. А възстановката на фасадата на българския павилион е любопитна и интригуваща. Ретроспективата Париж 1900 предложи и интригуваща среща с новоосвободена България. България във време на възход и надежди, въпреки политическите борби. Тя има воля да се приобщи към европейските традиции, да влезе в това семейство. Завръща се от световното изложение в Париж с общо 300 отличия, 4 големи награди, 48 златни медала, 64 сребърни, 93 бронзови и 91 грамоти. Несъмнено това поощрение на младата република има и свои политически причини, но по-важен е стимула за развитие. Големи български художници пътуват до Париж. Живописците Антон Митов, Георги Митов, Иван Мърквичка, скулпторите Жеко Спиридонов и Борис Шац и други. Творбите им са представени в българския павилион. Този ранен български възход събужда интереса на екипа от галерията за чуждестранно изкуство да се направи реална снимка на дебюта на европейската сцена. Това обединява усилията на много от българските музейни институции. Как младото българско изкуство се вписва в пишната световна картина на изложението. В Гран Пале се състезават светилата от европейския художествен елит. Българското изкуство е било повлияно от много от тези майстори на своето време. Между грандиозния френски отдел и скромната румънска секция са изложени картините и скулптурните работи на нашите художници. Същите онези,
които са избрани на изложбата в София. В изложението участват 15 души художници с 45 творби. По мнението на компетентни хора, българската изложба там с малки изключения има големи качества на оригиналност, самобитност, националност. Познаваме много от творбите, показани на изложението. Отец Паиси, Ръченица, Задушница на Мърквичка, Свирчо на Борис Шац, Пазаря на Митов, Конните маневри на Вешин. Някои от тях обаче са малко познати, като портрета на княгиня Мария Луиза от Мърквичка, в богато резбована рамка от Шац. На изложението българския художествен отдел получава 3 медала – златен за Мърквичка, сребърен за Шац и бронзов за Антон Митов. 4 похвални грамоти за Вешин, Христо Станчев, Драган Данаилов и Етиен Дюфоркат. Рисувалното училище е наградено с златен медал като институция. Наградите от Всемирното изложение от 1900-та са не само признание за първите образци на българското изкуство, но и стимул за първото държавно художествено училище. Портретите на Георги Митов и Драган Данаилов, които взаимно се рисуват, са истински шедьовър. Спомен за признанието. И на душата ми става приятно, че най-после и нашата скромна България от векове изчезнала измежду цивилизованите народи и тя заема едно мялко място на този велик празник на цивилизациите в този величествен дворец на изкуствата, наред с другите, и че нейните творения не са последните между творенията на всемирния гений. Ретроспективата Париж 1900 на музея Пти Пале е интригуваща моментална снимка на духа на обществото на границата на две епохи. Всеки кадър от тази снимка носи емоцията на ентусиазма, мечтите, творческото дразновение на научни, технически, художествени постижения, но и на съмнения и прозрения за бъдещето. Това е един необикновен сюжет, изтъкан от усещането за илюзорно равновесие в историята на човечеството, заредено все още с тържеството на разума. Приятеляването на езика на изкуството продължава по моста на 21 век с проекта за изложба на български експонати от античността в Лувъра и за изложба на тема Българското възраждане в Париж.